привет! След толкова лъчезарни и компетентни лектори, моята задача ще е много трудна, но пък аз се надявам, че вие ще помагате и ще ме подкрепите. Така, моята задача е първо да си кажа името. Васил Гурев се казвам и да разкажа за моя екип университетския аварийно-спасителен отряд. Значи една кратка визитна картичка и после може би за по-същностните неща. И така, казваме се университетски аварийно-спасителен отряд или още накратко УАСО. Изглеждаме примерно така. Стартирахме в далечната за вас и не за мене 1991 година. Само така, да, добре. Да видим нататък, ще се преборали. Преборих се. Нашата мисия е обучение, превенция, спасяване. Работим за общество, подготвено за адекватна реакция при бедствия. Какво можем или се опитваме да можем? Разбира се, първото е първа до лекарска помощ, след това спасяване, примерно от разрушени сгради, не дай си Боже, с алпийски способи, работа по издирване и спасяване в градски условия, първа психологична помощ, подпомагане при транспортни инциденти и в крайна сметка опитваме се да бъдем професионалисти във всичко, но ако нещо се обърка, ние винаги знаем, че имаме партньор, който би трябвало да може да ни помогне. Трудно ли се става спасител? Е въпроса. Ми да проследим една история. Това е Марто. Марто преди 5 години, това е първият му ден в нашия екип. Ще минат 2 години и той вече ще е включен в националния отбор на Българския червен кръст за Европейското първенство по първа помощ. Ще минат още 2 години. Това е границата, това е Калотина. Ние сме запалили колите и не сме изтряли да чакаме в София. Това са знамена, това са цветя, първи автографи. Ясно е, че ние посрещаме европейския шампион по първа помощ. Марто, значи, заедно с още 5 звездни момичета и момчета от Българския червен кръст, донесаха златото на България след 17-18 години усилия. Така, когато готвях тази презентация, си казах, че вие ще решите, че сме големи сухари. Значи не сме големи сухари. Ето така да кажем, почиваме. Значи тук имаше още 2-3 снимки, които бяха по-разкрепостени. Махнал съм ги. Така, вечерно време, примерно културно, нали, така, празнуваме. Така, някой мисли, че е в центъра на обектива, а пък друг мисли, че светът е обърнат с краката нагоре. Така, иначе продължаваме. Какво правиме в училищата? Опитваме се да подпомогнем обучението по първа помощ, опитваме се да подпомогнем реакцията при бедствия с различни тренировки и обучения. И нещо важно в нашия живот, ние сме с нашите приятели от Български младежки червен кръст. Това са едни невероятни момичета и момчета, които със сърце и плам са верни на каузата и ние се гордеем, че сме техни приятели, а в случая се радвам на една тяхна добра победа. Това е републиканско състезание по първа помощ. След 5 години, може би, те ще са на мястото на Марто за втори златен медал за България, дай Боже. Работиме заедно с спасителни екипи от предприятия с рисково производство, заедно тренираме, заедно случиме, обменяме опит. Разбира се, по-хубаво е тези неща да не се случват. После какво беше? Другото важно нещо. Членове на нашата организация съставляват част и от националния отбор, като говорихме за отбори, аз почвам да се объркам, националния екип за работа при бедствие на Българския червен кръст. Благодарение на Червения кръст ние участваме в редица международни обучения, участваме в реални спасителни акции. Това, което виждате в момента е Витина, където преди 2 години имаше блокирани коли цяла нощ. В национални учения, това е защита 2010-та. Тук на следващия слайд, той е такъв особен, значи тук ние подпомагаме евакуирано население, раздаваме хранителни помощи, без това е на шега, на ушким, без да знаем, че след 4 години част от нещата, които ще трябва да правиме, друг повод вече са точно такива. До тук беше визитната ни картичка. А сега, когато при нас в отряда много не се иска да дойдат нови хора и ние правиме рекламни сбирки, каниме хората
елате с нас. И когато трябва да обясним защо да дойдат с нас, им казваме, че при нас има много хубави залези, когато човек се връща уморен от една успешна акция, но е доволен. Има хубави изгреви, когато ти тръгваш някъде на път и пред теб има интересни срещи. И заради изгревите, залезите, срещите си струва. С децата в дома от Доганово сме тук в планината. Изграждаме един екологичен маршрут по международния маршрут Е4. И тук имаме една интересна среща на това място някъде. Група туристи минават и една жена закачливо пита едно от децата: какво правите тук, деца? И детенцето най-сериозно отговаря: правим път, път за другите. И е страшно хубаво това нещо човек да го чуе от деца, които съдбата е лишила от грижа, да имат самочувствието, че вече правят те път за другите. Пожара на Мальовица, тогава планината горя 2 седмици. Някъде ние високо в планината работиме. Втори, трети ден и аз виждам, че към мене отдолу слиза жена с дете, примерно някъде 7-8 години. Аз съм ужасен, слизам към тях, казвам: Боже Господи, какво правите, ще се издушите тука. Тя казва: искаме с нещо да помогнем. Аз съм гневен, но все пак не издържам се. Казвам: добре, ако имате вода, тъй като нашата свърши 3 дни не сме слизали, да не дадете за пиене и бягайте надолу, опасно е. Те си дават своите води и слизат надолу, но след час ги виждаме отново. Този път носят 2 торби, пълни се шишета вода, пак слизат и така още 2 пъти до вечерта. Минават няколко години и в Рива аз се срещам с едно момче, голямо, такова усмихва ми се, вижда, че то вижда, че аз някакси не мога да се сета. Казва ми: не ме ли помните? Аз така смутен. Ами ние на Мальовица с майка носихме вода. Казвам си: Боже Господи, ти си пораснал голям мъж. Разбира се, че го помня. Просто знам и мястото, на което той издържал с шестица своя първи изпит по мъжество преди 7 години на пожара на Мальовица. Това е Турция. Земетресението в Турция, това е 10-я ден след Руса. Шансове за оживели вече няма. Австрийците, които ръководят спасителната акция, ни поставят нови задачи. Трябва да обхождаме палатковите лагери и да се опитаме да оценим ситуацията. Обострени рани на хората или начало на епидемии. И ние тръгваме, при първото семейство сме, и питаме, поглеждаме раните, превръзките, питаме други заболявания и почти сме готови да си тръгнеме, когато виждаме, той е там валеше, кално е, гадно е, виждаме, че стопанина е поставил, намерил от някъде 2 тухли, поставил ги е на земята пред нас, поставах отгоре едно парче вестник, заглажда го с ръка и слага 2 чаши горещ чай. Той го е направил за нас. Казва: съседите са дошли да ни помогнат, благодарим ви. И после дълго говори. Той има за какво да говори тези 10 дни. Ние сме му нужни и дори не толкова за раните по тялото, колкото за раните по душата. Ще минат още няколко дни. Ние се тръгваме към България. Уморени сме, скапани сме. Спираме за минутка в Истанбул, в центъра, да си купим по една картичка. И виждаме, че не можем никъде да си купиме картичка, защото всяко нещо, за което питаме, никой не иска парите, ние просто ни го подарява. И така си тръгваме от Турция и аз си мисля, трябва ли винаги едно голямо нещастие да има, за да се случат тези мостове между хората, между 2 съседни народа, които са имали обща, макар и страшно трудна съдба. Нашите приятели от Заедно, фондация Заедно, те са измислили тази количка за хора, които трудно могат да се придвижат. Тя има 1 колело и 4 дръжки. Тогава, когато е равно, се ползва колелото, а тогава, когато е стръмно или когато има камъни, ръцете на 4 доброволеца. С помощта, нарекли са тази количка совалка, с помощта на тази совалка може да се обходят много планински пътеки и усилието да дариш волност на едни пречупени криле, умората, сладостта на умората от деня, да зареждат с една невероятна енергия, позитивна енергия. Ние ще поемеме щафетата от Заедно и този август с тези совалки ще реализираме един амбициозен проект, 7-те планински първенци, и всеки от вас, ако има желание, може да бъде част от проекта и част от екипа. Тук ние ще видим един площад, нещо там се случва и може би вие ще познаете. Да, това е Телиш, а това са барикадите пред бежанците. А сега нека да се вслушаме.
Да, това са деца. Те пеят Кралю Порталю. Ние знаем всички тази песен от детството си. Къде е тази детска градина? В Телиш или в друг град? Това не е детска градина. Това е лагер за бежанци. И това са сирийски деца. И докато ние раздаваме храни, нашите приятели от БМЧК, заедно с студенти-доброволци от София, се стремат да дадат радост на тези деца и те да се опитат поне мъничко да забравят спомените от войната. Чуйте ги, те са тръгнали на някъде. На къде отиват тези деца? Може би да разрушат една барикада пред Телиш или към нашите души и сърца да махнат някакви прегради. Турция отново земетресение. Ние се стягаме пак за багажа си. Ако се поиска от България помощ да тръгнем, да сме експедитивни. И тогава аз получавам това писмо, едно удивително писмо. От другия край на страната едно момче ми казва: аз искам да се присъединя към вас, добре съм обучен, имам задграничен паспорт, мога за 6 часа да дойда до София, имам 300 лева кеш за път и други разходи. Аз си мисля, че днес в България много хора живеят трудно. Може би трябва да има някаква промяна около нас, в самите нас, може би нови хора, може би нови ценности. Пак се сещам за писмото, мисля си за България и за това, че тези 300 лева за нея днес са огромен капитал. Да спаси човек някого от 10-ти етаж с въжета е трудно и трябва подготовка. После си мисля пак за другите простичките неща. Когато ние си тръгвахме от този лагер за бежанци, една сирийка беше ни казала, че благодари ни, защото за първ път от 3 месеца нейното дете се усмихнало. За тези неща не трябва сложно нещо да направиш, просто трябва едно голямо сърце. И защо пуснах този слайд? Защото когато преди месец мрежата беше взривена от един клип, където едно момче пропълзя по леда на езерото, за да измъкне едно давещо се куче, аз гледах клипа и после се почувствах добре и покрай мен стана по-светло, стана по-ярко, по-цветно. Аз си мисля, че и днес, благодарение на форум Ключ, тук се срещаме с хора, които могат да разкажат за някакви добри неща и като ги чуеме да ни стане по-светло и по-хубаво. И това може би е едно от най-хубавите неща, които се случват днес в тази зала. С това аз свършвам майче своя разказ, ще успея да се вместя във времето. Преди много години бях получил един подарък, една книга и в нейното посвещение отпред имаше и там имаше едно мъничко стихотворение на Стивън Крейн, което стихотворение аз страшно много обичам. То ми беше подарено на мене, аз ще ви го подаря на вас. Видях човек да гони хоризонта, а той все му се изплъзваше. Аз бях смутен, аз спрях човека. Безмислено я казах, ти няма никога, лъжеш, извика той и продължи да тича. Аз си мисля, че ни утре пак ще станем, ще тръгнем в големия град за бързани и покрай нас, нека се огледаме, покрай нас сигурно ще има и други хора, които бързат на някъде. Може би някой ще бърза да спаси хора в разрушен град, а друг може би просто само ще отиде да подари усмивка на дете. Ще има и хора, които ще ни спират. Ще казват, ти няма никога. Не е важно дали ще им отговорим гневно лъжеш или ще замълчим. Според мен важното е просто да продължим напред.